кой е най-добрият период, в който може да се търси жилище за покупка. Обикновено на пазара на имотите има два ненатоварени периода. Първия е по средата на лятото, когато всички хора са на почивки, на екскурзии, къде ли не, а втория е около Коледа и Нова година, непосредствено преди това и малко след това. Тогава хората вече са поизхарчили част от спестяванията си, не им се ходи навън в студа по огледи и искат да прекарат повече време с семейството си. Използвайки тези неща, вие може да спечелите две основни предимства. Първото е, че ще може да вземете малко повече време да обмислите решението си. Тъй като отпред пред вратата няма опашка от огледи, вие ще може да вземете решението на спокойствие, дали това е вашия апартамент или не е. И второто, което е може би по-важното, че ще може да си договорите по-добра цена за имота. Собственика също е наясно, че няма наплив за огледи и би приел вашата малко по-ниска оферта, само и само да се приключи с продажбата на този имот и да направите една добра сделка и за двете страни, като си стиснете ръцете на по-добрата за вас цена. За още имотни съвети, последвай ме!